Здравейте хора, аз съм Скилсбеки и както виждате днес ще кажа, аз ще снимам. Не, чувам се. Това е нов канал. Аз го правя и надявам се да ще ви хареса. Този клип няма да е дълъг. Някой друг клип ще ви разведа какво, къде, кое имам. В момента съм в баба ми, но няма да казвам къде съм. Никога. Да. И дано да ви харесват моите клипове, които ще качвам от компютъра на моя компютър, който не е тук, но скоро ще бъде. Скоро ще има преместване. Но това е крак. Не шувам се. Това са моите слушалки. Чакайте, че светлината на телефона ми е малко не е много добра, но това са моите слушалки. Като на Вената съм, ако познавате Вената, напишете Вената в интернет и ще ви излезе. Вената Lamborghini, много яка песен. Той я създаде. И гласа ми сега не е този глас, но по принцип е по-хубав. Това ще бъде това клипче. Надявам се да ви харесва моите клипове. До скоро!